откровенно. Не знам кой българин е изненадал със свободната любов или с гейовете, или с всичко, като България тия неща са съществували по време на комунизма и преди времената на комунизма. По царска България била пак същото, да не говорим, че в средновековието в България било във времето на Византия било пак същото. Тоест ние от гледна точка на ценности от този вид имаме излишък и ние може да учим другите на подобни неща. Затова в България някак си не се приема не толкова самата същност на тези неща, колкото да се, как да кажа, да има някаква законова представителност. С други думи, българина е много по-широко скроен, аз смятам, от всеки един друг европейски народ. И не мисля, че те могат да ни научат от тази гледна точка на нещо, което ние не го правим от векове, да не говоря от цели епохи. Що се отнася вече до политическата страна на въпроса, каквато предполагаме на въпросите, господа, изгонването във вида, в който да си го представяме как висят по колесниците на самолетите и бягат като в Афганистан, вероятно няма да може да се случи. Причината са икономическите обвързаности, които има България с тях. Можеш да гониш човек и да го изпъдеш, когато не си зависим. Ще ви дам един пример. Ако вие имате семейство, съпруга и така нататък и парите са ви общи, обвързани един е обвързан с другия, а не са разделени вътре в семейството, всички разбирате колко е сложно единия да си тръгне. Същите са нещата в политиката. Колкото е по-тежка обвързаността, особено финансовата и на интереси и от сигурността, толкова по-трудно става разделянето. Що се отнася обаче до фактическата страна, до тук е политическата, но фактическата страна на нещата е, че ние всъщност никога не сме се обвързвали с тях. Защото нашите традиции, култура, бит, самочувствие и въобще традиции, нрави, обичаите по никакъв начин не са релевантни с тези на европейските народи, а да не говорим за англосаксонските народи. Ние нямаме на практика и сега нищо общо с тях, нито културно, нито цивилизационно, нито нищо. Напротив, в повечето от тези направления, включително и в научното, ние ги превъзхождаме и ние много добре знаем това нещо. Така че по-скоро мислят и ние не можем да си тръгнем от нещо, което даже не сме влизали. Българите не се асимилират, не се интегрират в този свят. Те не искат, те го смятат за чуж. Даже и тези, които са сключили бракове там и които трайно са се установили, те, приемайки чуждото, те го приемат само от материалната гледна точка. Но от към вътрешното им усещане, от към културното им, от към цивилизационното им, те са в абсолютна катастрофа вътре в себе си с тези неща, защото те не ги приемат. Просто не ги приемат. Така че, дали ще се разделим с евроатлантизма политически, ако не се направят нужните стъпки от страна на европейските лидери, мисля, че да, ще се разделим, защото българският народ става все по-критичен към техните действия и в крайна сметка настроенията политическите са за отделяне от този свят. Що се отнася до икономическата страна, не съм сигурен, че българите искат да спрат, да бъдат ограничени да пътуват в Европейския съюз, да плодоползват от икономически някакви или други интереси, които имат. И тук се получава голямата колизия. Кое е желано и кое е възможно. Така че смятам, че ако ще се случи нещо в България сериозно, отвътре, то ще бъде по-скоро от към защита на личните ни интереси, а ако се случи нещо глобално, то ще бъде от гледна точка на глобални размествания, свързани с новото преразпределение, което ще предстои във връзка с тези световни конфликти на четирите суперсили, които така или иначе ще разделят света. Това е краткият ми отговор. Мисля, че... нека ви го кажа така. Банкерското лоби в България е разделено в себе си на две. Едните са небългарско лоби, което се представлява от чужди финансови капитали, които присъстват в България. И българско лоби в банкерския бизнес, който се представлява от българи и то е под 20% вече. В този смисъл, по-голямата част от банкерите
да не кажа цялата, с която имам активни разговори, са за приемане на еврото, заради един ресурс от 12%, който в момента те не могат да ползват заради националното законодателство. Разбирайте, става въпрос за около едни до 50 милиарда, които стоят затворени в БНБ и които банкерите не могат да ползват. Ако влезем в Евросъюза, този ресурс се освобождава, защото той вече не е нужен като гаранция. По друг начин се случват гаранциите. Така че банкерското лоби, което всъщност държи и политическото, натиска влизането в еврозоната да се случи. Политиците, знаете, те не блестят с някакви особени качества и икономически, и някакви други. Така че те са в зависимост от това лоби, което в крайна сметка определя фундамента, т.е. нашето ниво на икономическа мощ зависи от тях. Тя не зависи примерно от мен и от вас. Така че ние какъв стандарт или какво качество на живота ще имаме, зависи от начина, по който се движат парите тук вътре. Ако това лоби има интерес да влеземе в тая еврозона, в която те да се възползват и съответно да въведат някакъв нова система за разпределение на националното благо, пак казвам, то зависи от тях, то не зависи от нас по никакъв начин. То не знам как ще се преборим с този интерес. Той е глобален, защото голямата част от парите, включително дотациите на държавата, идва от тях. С други думи, ние вече свикнахме да живееме като бройлери в клетки и зависим 100%, така се случи. Така приехме да зависим 100% от волята на други хора, не от нашата воля. В този смисъл ние просто трябва да изчакаме да бъдат удовлетворени или да не бъдат удовлетворени интересите на тези големи играчи, с които ние сме се съгласили, че те са наши господари, вътрешни и външни. Казвам го това, защото борбата с еврото е борба с този гигант икономически в България. И ние каквото и да казваме, както и да се тръшкаме, ние не можем да го преборим, защото той няма и политическо лице. Т.е. ние не можем да го деконструираме с изборите от властта. То не е във властта. А то просто си е купило цялата власт. И независимо кой се разиграва на опозиция и кой на управляващ, те са техни. Те ще играят винаги в интересите техните, защото в крайна сметка само тогава могат да дойдат нови финансови възможности. Ако тези финансови възможности не получим достъп до тях, не съм сигурен, че България ще може да се развива, при положение, че през последните години тя беше докарана до, да не казвам голяма дума, но почти една форма много особена на дългова спирала. Впрочем, не знам, не се ли оглеждате около вас, че много българи се връщат и то сериозно от Силициевата долина. Просто аз сега с мен се свързаха, на месец се свързват по 5, 6, 7 семейства, които се връщат от най-големия технологичен елит на света. Купуват си в определени зони на България, където стават оазиси. Един от тях е на Ивелин Николов, на Ивелин Михайлов. Вие, впрочем, сте били там, нали така? И сте видяли за какво става въпрос. Такива оазиси в България има вече на 5-6 места направени, не от такъв тип, но почти същата конструкция. Така че много българи, които се водят успешни, особено в IT компаниите на Запад, в мултинационални компании, които работят и така нататък, вече са осъзнали отвътре за какво става въпрос и те се прибират тук. Що се отнася вече до западни граждани в Европа, които ще дойдат тук във връзка с това, което съм казал, да, мисля го, защото ако тези, които ми задават въпроса, биха могли да видят какво представлява в момента Франкфурт, спрямо това, което беше преди 10 години, аз съм сигурен, че ще изпитат див ужас. Защото Франкфурт във вида, в който аз съм го виждал и го познавам, и тези, които са били там, и това, което в момента съществува, аз мисля, че само след няколко години, когато удовлетворението, изкуственото, което получават германците, защото това са изкуствени неща с финансите, те не следват икономическата логика, с една дума те получават политическо обезпечение в пари. Но с това арабизиране и с това
унищожение на традиционни ценности, култура, начин на живот, бит и всичко останало, до такава степен променя средата, че тя става не само чужда за самите германци, а и войствена спрямо тях. Затова смятам, че ако се допуснат и катаклизми, подобни на Франция от преди няколко месеца, а те ще се случат вероятно тия неща, ако не могат да се овладеят тези по-големите военни конфликти, каквото е в Газа и в Украйна, аз смятам, че много от хората ще изберат България, защото България по много критерии, които българите не знаят, и сега е рая на земята. Разследване от вида в наказателно преследване чрез с познатите инструменти от такъв вид не е възможно, защото има срок. Има срок на престъпления извършени, ако не бъдат доказани. Вие знаете, че повечето са оправдани дори чрез съда. Но, ако ме питате дали ще има санкции за хората, които са злоупотребили през целия преход, не само чрез институционални форми, не само ще има реваншизъм спрямо тях. Тоест, те ще загубят абсолютно всичко, което са имали, и много от тях вероятно ще загубят живота си. Това съм убеден. Те и сега са оправени отношенията. Европа няма тежки конфликти с Русия. Първо, защото Европа не може да се развива икономически без Русия. Второ, защото Русия е в Европа. Не знам защо много хора си я представят някъде другаде. Може би, защото не са виждали географската карта. Всъщност, ако трябва да говорим откровенно, Европа тя не съществува, тя съществува като един договор. Но реално, от геополитически гледна точка, то се нарича Евразия, която включва континенталната част и на Русия, която е всъщност традиционната руска част от това мега нещо, наречено Руска федерация. Затова ви казвам, че няма европейски бизнесмен или европейски политик, който да не съзнава геополитиката от тази гледна точка. Това, че в момента има такива, да кажем, лобита политически много силни в Съединените щати, и в Израел, и в Великобритания, и в Турция се появяват вече такива с заявки за регионална сила, мегарегионална сила и наред други места, включително в Русия, разбира се. Това не означава, че се променя геополитическата карта. Абсолютно всички са наясно, че това ще се случи. Сега, ако ме питат кога ще се случи политическата добронамереност между Европа и Русия, т.е. кога ще се възвърне онова, което беше, предполагам,